Здравейте, приятели, и добра среща! След кратката лятна пауза, вие сте отново с Единашенската музика, предаването за всичко онова, което се случва днес в българския фолклор. И през новия сезон ви обещаваме интересни песни, красиви танци и, разбира се, добри изпълнители. Добра среща и от мен, скъпи приятели. Днес при нас гостуват и ще чуем изпълненията на талантливите и млади музиканти, събрани в формацията Пепи Петров и приятели, с ръководител акордеониста Петър Петров. Любовта към Добружа събира в студиото ни двама обичани добружански изпълнители, Галина Дурмушлийска и Добрин Добрев. Освен в соло, те ще пеят и в дует и ще представят новите си поетични изповеди за Добружа. Техните изпълнения ще съпровожда и малък оркестър с ръководител Цветан Цонев. Тук са отново танцорите от професионален фолклорен ансамбъл Български ритми с главен художествен ръководител Димитър Митев, хореограф Радослав Тодоров и продуцент Рангел Вангелов. А ние продължаваме с музика. Една от любимите вечни песни на България. Я кажи ми, Облаче ли бяло, по текст на Рамбо Силек, в изпълнение на Петър Петров и приятели с солистка Лина Мачева. Младият музикант Петър Петров, заедно с неговите колеги и приятели в студиото ни Денашенската музика в първото издание за новия ни сезон. Добре дошъл. Добре заварил. Бил си вече няколко пъти, винаги си ни представил нещо ново, нещо различно. Сега обаче ни представяш
така музика, която не е толкова в сферата на авторската музика, а здраво стъпил на фолклора. Защо? И самият ти слагаш ли си тези ограничения, че трябва да бъдеш постоянно модерен, иновативен или не? Вижте, аз смятам, че подобно на езика, фолклорът като съвкупност от песни, танци, пословици, легенди, празници и занаяти е изключително характерен елемент за всеки народ, формирал се в процеса на неговото културно-историческо развитие. Неписаната ни история. Те допълвам. Това означава, че фолклорът на всеки отделен народ носи неповторима символика, която го прави отличителен и уникален спрямо останалите. В този смисъл мога да кажа още, че фолклорът е своеобразен резултат от историческата съдба на всеки народ, негово национално богатство и гордост. Именно това е мотивирало нашето решение днес, като представим българският фолклор максимално пречистен, да припомним на българите за величието на България, не само в исторически аспект, а и сега. Хубаво е това, защото наистина всички вие, фолклорните музиканти, разбира се, с стремежа си да обогатите това богатство и наследство, встъпвате здраво на тази основа, дошла до нас през вековете. И ако се получи едно залитане в пределно модерното, може да се обезличи. Благодаря ти за това и е хубаво да чуваме този ред на мисли от повече млади хора като теб, защото аз забелязвам една малко тревожна тенденция, че наистина младите хора с устрема на младостта искат да докажат колко са можещи, колко са иновативни, колко са модерни, колко ще преобърнат света. А всъщност няма смисъл от това. Съгласен ли си? Съгласен съм напълно и аз мисля, че в това да правиш авторска музика, която е смесена, която е мултикултурна, няма нищо лошо. Напротив, аз самият в едното си проявление правя точно това. Така е. Но по-скоро бих се обърнал към всички колеги, когато правят нещо подобно, където симбиозата между различни стилове личи, много внимателно да квалифицират това с думите фолклорен, народен, традиционен. Нека по-скоро му кажат авторско. Добре, съгласен съм абсолютно с теб. Добре, формацията, приятелите. Много бързо още веднъж да припомним кои са те, защото всеки един от тях е така много ярък вече, макар и млади хора, така доказан като име, като постижение в своя инструмент. Кажи ни набързо, колегите. Това, което обединява всички, е, че сме се запознали в музикалното училище, когато бяхме много малки. Така? Лина Мачева е много добре позната навсякъде, страхотен вокалист. Аз много се гордея с нея. Цецко е страхотен тромпетист. Цетелин, той е в основата на групата с ритъм и бас. Барабанист е абсолютен виртуоз, то личи от всякъде. Филип Ружинов. Но по-скоро има един друг участник, който бих искал да отразя. Това е моята племенница Мария Иванова, най-малката вокалистка тук, което много ме радва. Хубаво е това. Даринка пропусна. Също да споменеш? Даринка Цекова. Все колеги музиканти, с които явно сте намерили самишлието, за да правите музиката, която вълнува първо вас, а след това вълнува и, да, и самата публика. Даринка е явление в българската фолклорна музика. Само това мога да кажа. Така. Кажи ми обаче днес един млад музикант, за да се самоопредели, какво трябва да направи? За да се самоопредели, трябва да има ясни направления на своята музика, на това, което прави. Кога се постига това? Има ли някаква възраст? Трябва ли да натрупаш определен опит? До каква степен е той? Ти самия смяташ ли се вече за такъв музикант? Аз смятам, че всичко е въпрос на много труд. И аз не бих се самоопределил, нека хората да кажат до къде съм стигнал в това. Вие сте музиканти, които обичате да свирите наживо. Но разбира се, в съвременната, нали, музикална индустрия, в живота ни се наложи така представянето дори на нови проекти, нови произведения, били те авторски или фолклорни, с направата на един видеоклип. Обаче, в много от тези видеоклипове виждаме малки небивалици, така ще се изразя. Било то несъответствие между музиката, която чуваме, и визията, която виждаме. Ще го кажа директно. Понякога виждаме страшни кичове. Какво мислиш за това? Така е. Вижте, аз уважавам всеки, който се опитва да свири, да пее, да танцува.
Ами, всеки сам си преценява какво и как прави. Аз мисля, че най-добрият, най-верният съдник е народа. И това дали се харесва, как се коментира, как се възприема. Така, а в музиката, която ти правиш като твоя, своя авторска, запазваш обаче мелодията. Това е за мен нещо много хубаво, защото показва, че за теб мелодиката е важна. Но понякога чуваме, без отново да те карам да коментираш, други колеги, чуваме музика, която не я запомняш. Как се прави запомняща музика? Откъде се тръгва? От мелодиката, от хармонията, която искаш да направиш, или е симбиоза, или пък аранжимента на една песен? Например, тук в България, където аз предимно изпълнявам своята музика, мисля, че тя ще бъде максимално запомнена, ако е възможно най-близко до традициите. Ако черпим от този извор, който по някакъв начин се е наложил като български, който всеки ще разпознае като такъв. Вие сте от Плевен и околностите, нали, на Плевен, т.е. Средна Северна България. Сега обаче предстои да чуем една шопска сюита. Откъде е интереса към шопската музика? Защо? Защото е бравурна, защото е бърза, защото е огнена. Как един северняшки музикант иска да изпълни шопска? Въпрос на избор. Днеска решихме предимно да представяме музиката на шопския край. Той личи с две страхотни песни заедно. Аз обичам шопската музика много отдавна. Добре, пожелавам ти да запазиш тази целеустременост, този усет и вкус към това какво трябва да направиш, да се съобразяваш с вкуса, мнението и желанието на публиката, но никога не да пренебрегваш и собствения си вкус. Благодаря. Благодаря ти. Продължаваме Петър Петров и приятели и тяхната шопска свита.
Сега предстои да чуем нещо изключително интересно и любопитно. Разходка из Балканите, музика и аранжимент Петър Петров. Още една от обичаните в цяла България песни. Предстои да чуете, уважаеми зрители, назад-назад Моме Калино. Петър Петров и приятели заедно с Мария Иванова. Това е неговата племенница, която е само на 10 години и Александър Томов. Назад, назад, Моме Калино, немој да одиш подир ме.
висока, неке можеш да я преминеш. Че у нас е има гора висока, неке можеш да я преминеш.
Сега с музиката, която предстои, ще се пренесем в Добруджа, но всъщност не съвсем, защото това, което ще ни представи следващият ни гост, обичаната Галина Дурмушлийска, е котленска песен «Дюлгер Тодю». Дурмушлийска и Добрин Добрев. Интересни гости, прекрасни певци, доброжанци. Мисля, че с тези три определения мога така да ви направя пълна характеристика, защото вашето гостуване винаги се посреща с голям интерес, не само от мен като водещ, но и от нашите зрители, защото освен, че носите един красив заряд с хубави песни, различни, интересни, оригинални, в разговора се усеща нещо друго. Поне аз го възприемам така. Болката за Добруджа, която носите винаги в себе си, интереса към старинната песенна култура, начинът по който я представяте и пренасяте през времето. А сега изненадахте не само мен, но и нашите зрители, те ще го разберат след малко, с две прекрасни книги, песенни изповеди или лични изповеди за Добруджа, за всичко това, което сте вършили, правили, продължавате да правите през годините. Галина, уважаеми зрители, съвсем скоро ще зарадва своите почитатели не само с хубави доброжански песни, но и с една страхотна книга за песните на моята душа. Съвсем скоро ще я има на пазара. А пък Добрин вече е издал своята книга. Тя е, не знам коя поред, трета или втора. Трета, «Разпалени въглените». За това ще си говорим днес, а освен всичко останало, накрая те ще запеят и в дует. До сега пели ли сте в дует двамата или не? По концерти, да, но за първи запис. Запис. Не е достатъчно човек само да пее, а и да пише за Добруджа, така ли е? Ако може. Аз лично за себе си реших да опиша всичките тези години, в които съм била между хората, които ме обичат и са ми дали много любов, и аз на тях, но да разкажа за песните на моята душа, както се казва книгата, защото не съм изпяла нито една песен в моя репертуар, която да не е минала през душата ми. Или ако отида при една жена, която ми даде някакъв напев,
ако той не отговаря на мое мироглед и разбиране за живот, за любов, за отношения човешки, аз просто не мога да я изпея и не съм я пяла. Така че в тази книга се разказва... И добре, че не си, защото затова си успяла. Ти наистина докосваш и вълнуваш с твоите песни, с твоя начин на пеене. Добре, какво представлява точно книгата? Песните на моята душа разказваш как са открити, има ли ги, ще бъдат публикувани с нотен запис? Да. Значи, тя не е автобиографична, но нормално започва с моето детство, кога и как и защо съм харесала това да пея. Това е моя свят. Моите родители, роднини, селото, в което съм израсла, за живота там. Много пикантни неща, които нашето поколение помни, но сегашното няма къде да види и никога няма да види. Ние сме едно търпеливо поколение, така възпитано, и можахме да изнесем всичките години напред. До сега продължаваме да търпим. Значи аз съм го описала тук. Това като начало. След това срещи с много интересни личности. Така ми е минал живота. Разказвам за всички, които са ми дали песни, от моята баба Дена, майката на моя баща, бащата на моята майка Димитър, Леля Слава от моето родно село Ведрина. И Южна и Северна Добруджа съм ги разделила на две. Защото много малко се е засегнато точно това пеене. В Южна Добруджа се пее различно и в Северна Добруджа различно. Как и защо. Разказвам за Бесарабския ми период, когато съм била при братята в Молдова и Украина, българите, от които имам много песни. Един голям дял от песните ми са оттам подарени. Разказвам за холандския си период, в който имам два проекта с женски и смесен хор Чубрица. За това как чужденците възприемат и не възприемат нашата музика. Нали, това твърдение, че те са по-българи от нас, това е, нали, една... Да. Съгласен съм абсолютно с теб. Нали, така, малко е преекспонирана тази посока. Така съм била в... Нали, живяла съм между тях и мога да кажем и разказвам много интересни случки. Знаеш ли какво си мисля? Ти просто не само с пеенето си, но и с това, което си написала, даваш един урок под начина, по който трябва днес да работи българския народен певец. Как да си търси репертуара, как да го поставя на сцена, как да го записва, как да го представя, за да стига той, как да го издирва най-вече, да го изследва. Точно така. Нещо, което днес изобщо не се случва. Да. Нужни са познания и много любов, за да се случат нещата. Може да имаш много познания, но ако нямаш талант да го покажеш, то е екипна работа. Ето сега и идването при вас, презентирането на книгата, това няма как да достигна до всички хора. Аз може съм написала най-прекрасната песен, най-прекрасната книга, но ако няма кой да я рекламира, тя просто се остава на рафта. Да, тя достигне до хората, мисля, които се интересуват, но и до младите певци, които днес изпълняват български фолклор и доброжан песни, за да видят какво и как трябва да става. Написана е точно за тях. Аз слагам в голяма част нотен материал върху песните и обяснявам кое, как и защо се изпълнява така. За този така характерен лиричен, доброжански стил. Това са едни от най-добрите уроци, точно от певци като теб. Да, мисля, че много научих. Не случайно много ми повтарях, дадаха че хората. Тази книга и урок. Сега към книгата на Добрин. Разпалени въглени. Кои са разпалените въглени? Какво представлява твоята книжка? Спомени ли са това? Размисли ли са? Ти я представи. Значи, аз бих казал, че това е книга памет. Спомени, разкази и публицистика. В нея съм разказал за моите срещи с... Аз имах привилегията за моите 50 години да срещна много интересни хора, както певци, така артисти, така музиканти и писатели и поети. И съм разказал за тях в книгата, както и за някои от големите народни изпълнители, с които съм израснал и които почитам. Надежда Хвойнева, Олга Борисова, Кремена Станчева, Васил Кандонова и, разбира се, за Верка Сидерова. Неминуемо, няма как. Винаги темата за Добруджа някак си преминава през всичките тези размисли, спомени и при Галина, и при теб. Да. И в разпалени въглени е така, нали? Да, да. Защо Добруджа си остава за вас сега и за винаги, ако мога така да кажа?
Ами, ние с Галина обичаме много една мисъл на Дора Габе, че доброжанци, където и да сме, се завръщаме като болни, винаги като болни жерави. Душата кръжим. Ни остава. Да. Ако се наложи на доброжанеца да напусне Добружа по някаква причина, казва Дора Габе, та душата му остава там като болен жерав да кръжи над нейните поля. Прекрасно е казано. Вие знаете ли, аз доста години живея, както знаете, в Кипър. Както казваше Димитрина Кунева, сънищата ми са в Добруш. И аз тогава, когато тя го казваше, не знаех какво значи това. Сега, по същия начин, аз винаги се сънувам в Добружа. Аз не съм от Добружа, но толкова ми е приятно да слушам това, което казвате. Да, силна е земята, да. Това, което пеете, което пишете. И, и за мен Дора Габе е някакъв особен медиатор. И с, не само с стиховете, спомени, дето наскоро БНТ излъчи филма Нона от Чифлика край границата. И нали, знаем, че този кабриолет, на който се движи Нона, всъщност това е първообраза на Дора Габе. Да. Нещо изключително красиво и романтично има в това. Сега нещо по-прагматично. В криза ли е днес фолклора ни? Културата ни? Да. В голяма криза. И аз смятам, че защо и голяма как? Криза. Ами, то самото време налага криза във всичко. Няма как да не е и култура, защото българина, когато се промени нещо, първо тръгва от културата и от спорта да реже, защото се смята, че ако хладилника е пълен, то може да не спортуваме и може да не... Аз мисля, че ако душата е пълна, можем да минем с коричка хляб и да бъдем щастливи. Но това е различна гледна точка. И аз мисля, че и ние самите изпълнители сме поставени в такава ситуация, че даже да искаш на някого да дадеш, ако той не е готов да го приеме, просто няма как да му го дадеш. Ти много хубаво каза за това поколение изстрадано, да. Което обаче въпреки всичко не се предаде и не се предава. Вижте сега, аз израснах след поколението на големите български певици, които ние гледахме като икони. И те бяха силни. И те носиха фолклора, действително, на региона си. И ние бяхме по-младите, така от време на време не пляскаха, нали, като сгрешим, защото всеки млад човек, той гледа да експериментира, той по друг начин чете и препрочита нещата. И съм чакала реда си. И всички на моята възраст, нали, които сме. Чакали сме да минат старите, да се оттеглят леко, за да можем ние да дадем. Е, няма, това просто не се случи, защото дойде едно друго време, където вече ценностите се изместиха и ние станахме много стари. Нали, за да... А в България не се уважава антиката, да не кажа старостта. Ние сме... Това ми беше следващия въпрос. Не само музикалната памет, изобщо паметта за предците, за миналото, за историята, за натрупванията. Няма го това. Си е, българина си е като дете пубертет. Той все търси, все отива, търси още, и като се огледа, то няма нищо. Ето това е най-притеснителното, че в тези търсения много неща ще изчезнат. Ти какво мислиш? Защото поколението, което... Това поколение, което е в момента, простете ми, то най-нагло открадна всичко, обаче го предаде, продаде. Фолклора е обърнат на бизнес. Да. Фолклора е бизнес. Да, аз то също забелязвам тези тревоги. За повечето певци днес фолклора е клип, показване по телевизията. Грамота и медал. А за тези грамоти и медали да спрем, защото ще кажа неща, които не мога да кажа и не трябва. Добре. Но няма я мисията, няма го този устрем, който носеха онези поколения, за които и вие пишете и разказвате. Няма и да го има, защото те не пожелаха да... Се ми се ще да не е така. Защото като срещам хора като вас, си мисля обратното. Вижте, аз мога да кажа нещо друго. И ние трябва да говорим за тези неща, защото тази свездомания и тази показност, която е обзела днес младите певци, са изключително. Нека, хубаво, аз много се радвам, че ги има и че пеят. Но въпросът е и как пеят, нали? Но те променят. Значи, когато аз имам в мой репертуар песни от Калинка Вълчева, много голямата добруджанска певица, от Верка Сидерова, Димитрина Кунева, Стояна Лалова ми е давала песни. Но аз не съм променял нито една дума от тези песни, а камо ли мелодията. Тук не само, че се променят, те се пеят безстилно, а за аранжиментите ме е срам да говоря. Да. Какви аранжименти, като се върнем
Ето, нали, говорим за бизнес. Какви това оркестри, каква... Аз съм променила. Оркестрация, каква... Не, всички променяме. Аз съм променила, защото... Ама си знаела как да променяш. Искам да ви кажа, че никой до сега не ме е хванал, че съм променила. И сега аз сама се разкривам с тази книга, защото вътре има по два пъти текстовете. Много често, когато отидеш при една баба да ти пее, тя не ти пее песен, а ти пее на пев. Ама точно, и ти трябва да имаш много сетива, неща, за да хваниш. Същите неща, които ми казваш, Йовчо Караиванов ми ги е споделя. Казва, точно бабата не може, но аз предам. Но въпросът е ти да имаш познанията и отговорността, а не да отскубнеш от корен традицията, както точно се случва. Много сте сладкодумни, но нямаме време. Само искам да кажа, че днес Галина Дормошлийска е донесла един специален костюм за участието си в Иденашенската музика. Котленска, защото тя сега живее и работи в Котел. Да. Той ми е даден специално от Кьорпеевата къща, етнографския музей на Котел. Забележете тук всичко. Те са много различни, страшно интересни. Страхотно е. Много ли е старо това? Казах, че идвам във вашето предаване. Той има много голям авторитет в Котел. Да, и така любезно ми беше отстъпено от господин Стефан Иванов, за което благодаря. Песните също, които изпяхме, с Добрин в дует и моята солова песен са котлински песни, докоснати нежно от доброжанския глас и душа. Много ви благодаря. Аз искам да благодаря на Цветан Цонев за прекрасните песни, за аранжиментите, които направи. И с които днес представяте раздаването. Благодаря ви, желая успех на книгите и най-вече и на песните ви. Много концерти да имате, много още песни, защото много можете. Сега предстои да чуем Добрин Добрев, а след това и дуета ви. Заповядай. Уважаеми зрители, сега предстои една телевизионна премиера. Това е дуета Галина Дормошлийска и Добрин Добрев. Една изключително красива и интересна песен. Пустите абаджийчета. Пустите абаджи, чето твърде са
Скъпи приятели, това беше днешното издание на Денашенската музика. Но преди да се разделим, ви напомням, че остана само още един ден, в който може да гласувате за новата кампания на Българската национална телевизия «Любимците на България». Това може да направите на нашия сайт www.bnt.bg/любимци. Там може да изберете от категориите, които виждате, те са 12 на брой, да гласувате, да предложите своя любимец и така заедно да изберем днешния съвременен любимец на България. А ние с вас ще се видим следващата събота. Довиждане!